Варвару святую почтим, вражия се ти сокруши, и яко птица избавися от них, помощью и оружием креста всечестная. Малко встрани от масовия туристически поток останат някои не толкова популярни места. Едно от тях е разположено в близост до Разлог, на западните склонове на Родопа планина. Тук се намират елешнишките минерални бани. Освен топлите минерални извори, мястото е съхранило много интересни легенди, една от които разказва за света Варвара. С кола спираме непосредствено до пътя и се насочваме към масивен въжен мост над река Места. Преминаваме на другия бряг и виждаме малък, приятно изглеждащ каменен басейн с топла минерална вода. Температурата на водата в каменното му корито е около 42 градуса, което го прави идеален за балнеолечение. Над топлата пара се извисява малък параклис, посветен на света Варвара. От параклиса тръгваме нагоре по малка пътечка. Пред нас се открива оброчище с граден олтар. Фактически това е първоначалното място на черковището преди построяването на новия параклис. То датира няколко столетия назад във времето. Продължаваме да се изкачваме и пред очите ни се разкрива панорамна гледка над околността и от срещния бряг на реката. Без да е пресилено, можем да наречем Елешница врата към едни от най-дивните и непокътнати дялове на западните Родопи, наситени с още множество неразкрити и известни на малцина културни забележителности. До ден днешен село Елешница пази раннохристиянска легенда за светицата. Според изследванията на богослова Венцислав Каравълчев, светицата не е родена в Никомедия през 3 век, както реди житието й, а в село Елешница, което в древността се е наричало Илиопол. Диоскор, бащата на Варвара, бил високопоставен администратор. Тъй като дъщеря му била приказно красива, от ревност я заключил в една кула. Когато бил надалеч по държавни дела, Варвара приела християнството. Мъченицата била осъдена на смърт чрез посичане от баща си и управителя на града. Отрязали главата срещу баните, а кръвта й се превърнала в лековита минерална вода. Местните разказват, че водата започнала да блика там, където кръвта й попила в земята. Вярва се, че който се измие в лечебната вода, може да се изцели от всякаква болест. Света Варвара се смята за защитница от внезапна смърт. Ето защо 4 декември, когато е празникът на великомъченицата, по цял свят честват представителите на най-рисковите професии. Нека молитвите на света Варвара към Господа да имаме.